Ето ни с Евгений на Ангел връх. Втори му връх за деня. Това е втори също. Не, мое втори. 2641 май беше. Чакай да снимам от Тисинската кота. Пят се намира е тука. Да покажем и голем меч и връх, от който идваме. За да е пълен репортаж. Малко вървим бавно. Така. Ето. Голем меч, от който идваме. Отзад Царев връх. Долината на Радовишка река тук и после Илиина. Значи, е там долу хижа Македония. Ето идваме. Не идваме, да има куку връх, малко меч отзад Тезеник и Герман. Отзад пири малко влезе в Мараня. Няма толкова смисъл, тук показвам. Сега, ще идваме там до ръба, да покажем по-красивата панорама. Там има и отвеси. Там ще дадем меса с дърма. От гръковия магазин в Якорудо. Моята рода, да. Така, ето сега почваме. Най-дъното се виждат карините. Ето, Лотовишки връх отзад се вижда дори. Тоест, Лотовишки е зъбчето, онова е Семейски камък. Точно. Ето Мальовица, най-значителен. Петлите, Орловец, Лиза, Пловница, купените тук, Бричеборското, Бил, това е Тодосиви Каролит. Тук е Рилец, отдолу Мермера. Най-отзад погледец и скакав се, тук е и Кьоравица. Ето скакав се голем и малък. Другите безименните, тук сега. После слаб Грабанния, отзад Черна поляна и Павлев връх. Едва се подават най-вдълната осянка му села, тук Канарата. Остите две са близнаците, а там Марички връх и Манчо. И в чайци Песка Лапа, пред най големия връх е Реджепица. Ето и най-великият курски връх, Суха Лапа естествено. И втория по величина, Ковач. Натам са Допатишкия и Тупия, както викат величините, или средния, както е по картите. Ние идваме от... Почти от Семкол, значи ето го Семкол, а ние идваме от тук. Спряхме колата на един разклон и хванахме пътя. Ето това е също друг път, обаче ние минахме по него, ние минахме под Нинков дол. Да. Ето, значи още един път завъртаме, за да покажем и гледката. А, ето с дърмата, която ще ядеме да я покажем на камерите. Реклама. С дърма деликатесна, 202 кг, а 202 грама. Да, ето. Така, ето, завъртаме. А не, не трябва да подвижаваме, защото завъртаме генералната панорама. Много красиво. Айде.